И сега ще започнем. Доста хубава тема. Аз, знаете, колкото повече се интересувам от ароматерапия, колкото обучавам се повече за тези неща, толкова повече се влюбвам в тях. Толкова има и невероятни резултати, и момичета се споделят. Днес ще разкажа ви за всички тези неща. Инстаграм вече се присъедини. Инстаграм, здравейте. Напишете ми има ли звук, как вижда се и така. Дайте ми някаква реакция, че всичко е наред, защото днеска провеждам както обикновено на две платформи, и в Zoom, и в Instagram. Затова всичко внимание повече на Zoom, но и с вас искам да споделя днеска доста интересна тема. Тема днес буде етеричните масла. Тя е такава обща тема, такива начална тема, да кажем. По-дълбоки знания за етеричните масла ще будат в следващи наши ефири, но знаете, повече ме радва, че така хора се интересуват от етеричните масла, като от средства не само за приятен аромат, за приятен мирис, но още и за средства като с изразен терапевтичен ефект. Защото много често етеричните масла възприемаме като просто релаксиращи някакви вещества, за релакс, за отпускане, за масажи и така нататък, просто за освежаване на помещение, стая, но етеричните масла имат невероятни терапевтични действия, терапевтични ефекти и накратко днес ще поговорим за етеричните масла като за запознавство и в следващи нашите срещи ще буде така по-подробно. Така че днес наша тема е етерични масла, ароматерапия по принцип, какво е това. И действително това е най-любимата ми една от любимите ми теми, етерични масла. Много години използвам етеричните масла и преди Nature Sunshine, когато се появи на нашия пазар етерични масла, и по-рано използвах етерични масла. Първо етерично масло, с което се запознах преди там, не знам, може 25-27 години, сигурно 30 години, това беше масло от чайно дърво. Защото първото мое образование е масажист и аз учих се на масажист и там много често прилагахме етеричното масло, именно за болки в стави, такива неща, които действително даваше резултат. И тогава запознах се за етерични масла, принцип какво е това. Но не мога да кажа, че имах в това време някакви дълбоки познания за етерични масла. Знаех, че това е полезно, знаех, че това е хубаво, видях как работи, допустим, масло чайно дърво и при настинки, при различни рани и така нататък. Но това беше моето такова само начало. И след когато повече работих само 3 години като масажист и след това като оставих тази дейност, някак спрях въобще мисля за етеричните масла или ги използвам в своя живот, но с години започнах пак да се интересува от тях, когато вече повече започнах да науча за другите масла, използвам за другите масла и действително време на време така, но когато вече етеричните масла на Nature Sunshine се появи на нашия пазар, тези масла така действително влезаха в моят живот доста сериозно и аз сериозно започвах да обучавах и на ароматерапия, наука за използване на етеричните масла, именно за ароматерапия, не само като за емоционално състояние, а именно за етерични масла като за средство, с което можеш да помогнеш и на своето здраве, да поддържаш своето здраве. Така че Инстаграм така не ми написаха, имате ли връзка с мен, има ли звук. Така че действително етерични масла и нашите обоняние като едно от невероятни чувства в нашето тяло, защото обоняние е най-чувствителното от човешките сетива. И благодарение на него човек възприема аромати, които може да запомни дори и несъзнателно някакви събития, свързани с миризма. Не знам как за вас, но при мен има неща, които, допустим, ако мириша ванилия, веднага има спомен от детства, когато моя баба там правила кифлички с ванилия.
когато има миризма на портокал или на грейпфрут, винаги някаква асоциация с коледните празници. Всеки си има някаква асоциация с някакви събития. Някакъв парфюм, някакво събитие напомня за... Някаква миризма може да напомни на някакво събитие, на някаква ситуация, добра или лоша, но много често, че действително аромати, миризми напомнят на нас за някакви събития. Дори, както казах, несъзнателно опитах някаква миризма в някакво място, след години, може би, нека да усетиш същата миризма и спомниш тези събития или някаква ситуация. И това действително така влияе на нашето обоняние аромати и особено етеричните масла. Ароматите до голяма степен влияят не само на самочувствие на човек, но и дори на поведение на хората. За ароматите на етеричните масла, по принцип за аромати, споменава се и в Библия, и в Коран, и в египетските папируси, древните индийски книги, многобройните практики се използват са именно ароматите. И това е свидетелство за важната тяхната роля, която през векове използвали хора. Действително, миризма, аромати играеха голяма роля през векове за много хора, за много лечители и така нататък. Много свързани тези аромати, дори в такива древни книги, които аз изброих. Етеричните масла по принцип имат определена летливост. Те са в състояние да проникнат през лигавицата на обонятелният наш орган, както и да образуват специални комплексни в комбинация рецепторни протеини, разположени в мембраната на клетките на обонятельния епител. И тези клетки принасят информация за получаване на стимул към обонятельният мозък и понататък към по-високи структури на нашата централна нервна система. Затова казва, че етеричните масла влияят на нашата нервна система, на наше усещане, на наши емоции, на нашите чувства. Действително е така. Те действително финни молекули, които могат да влияят на нашето тяло и зависимости от това какви миризми, какви аромати, какви билки включени в етеричното масло, от това зависи на какво поточно влияе то или друго някакво етерично масло. По принцип, какво е миризма, какво е аромат за нас? Миризма или аромат, това е способността на елементи, химични съединения и техните ароматни смеси да стимулират обонятелният орган, който предизвика определени усещания, определени емоции, определени чувства. И с други думи, миризма е обонятельно впечатление, получено под действие на химични определени процеси в нашия организъм, които протичат след употребяване на етеричните масла. Аромати, миризми на етеричните масла имат положителен ефект върху здраве чрез терапевтичните си ефекти. Както казах в само начало, че това не просто масла, които подаряват ни приятни усещания, но и имат действително силен терапевтичен ефект. Как мислите, мили мои? Колко миризми може да различава човек? Имате някакво предположение? Как мислите? 100, 200, 300, 500, 1000? Имате някакво предположение? Колко миризми може да усети човек? В Инстаграм напишете ми, в Zoom, отговорете ми поне някаква цифра. Но има ли предположение? Так, някой пише в Zoom коментар. 1000, над 1000. Ага, значи има над 1000. Окей, супер. Има един вариант. Над 1000. Добре. Има ли още някакъв вариант? Според учени човек може да различава няколко милиона цвята. Да? И почти половина милион различни нюанси от цветове.
Но що се отнася до миризмите, един учен, заедно с група други учени, проведе физиологично, така психофизично изследване, за да определи способността на човешкото обоняние, колко може да възприема миризми. Той тества способността на хора да различават ароматните смеси с различни там количества, различни съставки. Представете си какъв беше резултат. И той направо впечатли всички. И той показва, че хора могат да различават почти 1 трилион миризми. Само си представете какъв обонятелен потенциал имаме. Как работи нашият още неизучен мозък, лингвичната наша система и как ароматите на етеричните масла могат да влияят на нашето тяло, направо настрихнах, ако ги използваме редовно и правилно. Толкова не изучи нашият мозък, толкова още не изучи нашият организъм, толкова непредсказуеми протичат процеси в нашето тяло. И ако всичко правилно му даваме както трябва, представете си какви възможности за възстановяване, за прочистване има нашата всяка една клетка, нашето тяло. Представете си какъв огромен имаме потенциал. Нашата лингвична система може да ни излекува с помощта на етеричните масла, ако правилно и редовно ги прилагаме. Само представете си, това е просто грандиозно. Така че етеричните масла, това са концентрирани растителни екстракти, летливи молекули, много финички молекули, получени чрез парна дистиляция или студено пресована. Има различни видове за получаване на масло. Тези молекули са в състояние да проникнат в тялото ни, да направят действително истински чудеса и с нашата кожа, и с нашите органи, и с нашите системи, и ендокринна, и хормонална система, и нервната система. Етерични масла е в 70 пъти по-концентрирани от само растение, от което е взето масло. Следователно, трябва да използваме висококачествени масла, умело, компетентно. Не можем да отиваме в аптека, да купим за 10 лева масло и смятаме, че то ще ни помогне. Абсолютно няма как. Много важно какво масло използвам. Понататък ще говорим за това. Защото нашите всички обонятелните рецептори, това е доста нежни, как да ви кажа, нежна доста система, която можем да нараним, ако постоянно вдишаме някаква синтетика, някакви химични ингредиенти. Там може да пострада до такава степен, че ще имаме и алергия и можем да загубим дори обоняние. Така че много важно, че етеричните масла трябва да използваме най-качествени. За само растение, етерични масла, това е нещо специално, без което нито едно растение не би могло да оцелее. Точно както ние не можем да живеем без имунната система, точно так и растения не могат да живеят без етеричните масла. В състава на етеричните масла в растения, те отговорни за привличане на опрашващи насекоми, за метаболичните процеси в само растение, защита от високи или ниски температури, защита от увреждане на различни патогени, гъбички, бактерии, там различни вредители, боболечки, други различни вредни фактори, от мухъл и така нататък. С други думи, масла са имунитет на растения, тяхната основната защита. Това предполага, че масла, които ние използваме за нашето тяло, по същият начин предпазват нас и от гъбички, и от бактерии, и от патогени, и от възпаление. Същото помагат на нашия имунитет и усилват защитни функции на нашия организъм. Представете си какъв дар от природа ние имаме в ръце и ако правилно го използваме, можем да получим уникални резултати в абсолютно всички посоки, свързани с нашето здраве. Етеричните масла са
широко использоваться и в ароматерапия, и в косметология, и в медицина. И сега евала действително много често дори и в нетрадиционна, традиционна дори медицина използват етеричните масла. Дори в домакинството. Ще разкажа ви една интересна рецепта как в домакинство може да използвате етеричните масла. Етерични са маслата са течности, извлечени от различни части на растения, включително и листа, и цветя, и кора от растения, и корени, и дори плодове. Те съдържат летливи съединения, които придават на растения и характерна им миризма, и естествено, че лечебни свойства. Като само растение, по принцип, когато използвам растение вчера или кога, онай ден беше ден на билките, когато използваме сама билка като за лечение, за някакъв терапевтичен ефект, то трябва да знаем, че именно етеричните масла, които съдържат там кантарион или лайка, или мента, или някаква друга билка, която съдържа там, именно тези етеричните масла имат този ефект терапевтичен, които помагат за нашето оздравяване, за поддържане на нашето здраве. Така че етерични масла действат чрез ароматични физиологични механизми действат на нашето тяло. При вдишване ароматични летливи молекули стимулират обонятелните нерви, предават сигнал към мозъка, особено към лингвичната ни система, която свързана с нашия мозък, с нашите емоции, с нашата памет, с нашите усещане. Когато се прилагат върху кожата, допустим, мажем, нанасяме на кожа, молекули проникват в кръвният поток и оказват локално там или някакви локални системни ефекти. Представете си само, че след вдишване или дори докосване, буквално след 20, максимум 30 секунди, етеричните летливи молекули попадат в кръвоток и започват да оказват своето положително влияние на клетките на тялото. Етеричните масла работят върху нашите клетки, върху възстановяване на нашите клетки. Прилагане на етеричните масла има голям спектър на използване. И ароматерапия използвана, можем да използваме дифузори, инхаляции, за разпръскване на масла там в околната среда, масажи, разреждаме, допустим, някакво етерично масло с базово масло, това може да бъде кокосово масло и масло жожоба, допустим, някакво друго. Имаме дори у нас крем като основа, база на основа на другите масла, които можем да използвам. И нанасим върху кожа и за отпускане, и за премахване на болка, и с премахване на спазмите, ванна, бани. Да, добавяме няколко капки етерични масло в ванна за релаксация, за терапевтични някакви цели. Същото можем да използвам. Различни компреси, да, допустим, нанасяме, можем да напоим там памучен диск или някакъв памучен плат с етеричните масла, слагаме върху засегнатите области за облегчаване на болка, за премахване на възпаление. Прекрасно снимат и възпаление в ставите, и болки в мускулите. Етеричните масла прекрасно работят върху тези проблеми. Косметични свойства на етеричните масла. Добавяте в косметични някакви продукти, то крем, шампуан, лосьон, прекрасно премахват и пърхот, прекрасно се бори с темни петна, прекрасно се справят етеричните масла, ако добавяме в козметика с бричките, стягат кожата, подобряват състояние на кожата, не само на лицето, но и на шия, и на тяло, по принцип всичко тяло. Така че в косметични дори средства можем да добавим етерични масла и действително дават невероятни резултати. Аз имам своите рецепти, задължително в следващи наш ефир, вебинар ще споделя с вас как аз използвам редовно етеричните масла като косметични средства, като релаксиращи средства. Ползи от етеричните масла. Но те са действително невероятно. Релаксация, намаляване на стрес. Допустим, лавандулово масло. Къде е мое лавандулово масло? Аз сега преди няколко дена набрах лаванда, винаги имам букетчета навсякъде, защото обожавам лаванда и никога не изпускам сезон, когато берат лаванда, когато цъфти поточно лаванда. Винаги, колко години в България, винаги, всяка година отивам на лавандулово поле,
медитирам там, направо лягам і вдишвам ароматна лаванда і направо усещам такого отпускане, такава релаксация. И обожавам това масло, винаги имам вкъщи, защото действително лавандулово масло е естествено със своите успокояващи свойства. И често се използва за облегчаване и на стрес, и на тревожност. Дори лавандула правилно можем да я използвам за паничните атаки, за някакви страхове и така нататък. Така че действително уникално масло. За него ще говорим много. Същото подобрява съня, защото без съня сега същото много часто хора страдат. Именно масло като лавандула, тамян помагат за подобряване на качество на съня. Укрепване на имунната система. Ето ви масло чайно дърво, моето любимо. Евкалипт. Всички цитрусови масла имат и защита на имунната система, имат антимикробни свойства, могат да подкрепят нашата имунната система. Имате голям спектър на действие, но като основните. Облегчаване на болка, облегчаване на възпаление. Допустим, маслото от мента. Ето ви масло от мента. Масло от розмарин помагат за облегчаване на мускулна болка, помагат на примахване на възпалителни процеси в организма, дали възпалителни процеси в ставите. Подобряване на настроение. Ето, цитрусови масла, като лимон, грейпфрут, портокал, бергамот. Те имат освежаващ ефект, имат ефект за подобряване на настроението. Дават енергия. Иланг-иланг, ванилия успокояват, подобряват настроение, дигат настроение направо. Действително това е уникални ефекти от етеричните масла. Етерични масла имат различни положителни ефекти върху стомашно-чревния тракт, включително подобряване на храносмилане на нашата храносмилателната система, облегчаване на симптоми при гастрит, различни разстройства, намаляване на възпаление и болка. Допустим, същото ментово масло, известно със своите спазмологичните свойства, снима спазми, което помага за отпускане на гладките мускули на храносмилателния тракт, като по този начин облегчава стомашни спазми, улеснява храносмилане, снима болка. Мента също така може да помогне при газове, подуване. Между другото, в нашия хлорофил на НСП, в състава има масло от мента. Ето защо нашият хлорофил толкова перфектно работи по възстановяване на храносмилателната система. Газове, подуване, болки, гастрити, високи киселини, ниски киселини, всичко това регулира, защото там действително има снима спазми и при малки, и при деца. Ето защото там има етеричното масло в състава. Затова наш хлорофил перфектно работи по възстановяване на стомашно-черния тракт. Същото масло от риган има антибактериални, противовъзпалителни свойства, които може да помогне и при инфекции, и при възпаление на стомашно-черния тракт, при отравяне, допустим. Масло от джинджефил същото стимулира храносмилателните ензими, подобрява преостатика дори на червата и може да облегчи състояние при гадене, при повреждане и такива състояния. Когато има, може да направи човек капи на дане, разкрива, вдишва и се успокоява. И това е гадене, повреждане, така се успокоява. Масло от чайно дърво, за което постоянно говоря, има противовъзпалителни. Това е, знаете, едно от най-силните масла, които имат най-силните противогибъчни свойства. Противовъзпалителни, антисептични свойства, примаха кандида, паразити, патогени, спазми, болки в стомаха. И не само в стомашно-чревния тракт, а по принцип във всичко наше тяло. Прекрасен ефект дава при млечница, при гибъчни инфекции вагинални, ваннички с включване на масло чайно дърво, дори и ако има някакви цистити, има някакви възпалителни процеси, на ежедневната превръзка една-две капки слагаме на бельо и 2-3 пъти сменим или добавим поточно, защото след 2 часа
етерично масло действа в нашето тяло в кривотока 2 часа, не повече. След 2 часа просто се изчезва. И ако искам да го обновим, подновим действие и сила на етерично масло, добавяме пак 1-2 капки на, допустим, ако говорим за там, кандида, млечница, это превръзка, ежедневна превръзка или помучна некаква там, помучна некаква перченце плат, 2-3 капки етеричното масло, чайно дърво, слагаме и можем да ходим ден, 2, 3, 5, колкото пока не се реши този въпрос. О, нещо ми пресъхнало гърло. По същият начин премахва не само грибични инфекции, не само, но и патогени, снима болки, възпаление, раздразнене. Това е просто уникално масло. Смятам, че това е аптечка вкъщи, който, ако не можем да имам някакво масло вкъщи, масло чайно дърво, действително трябва да и ингаляция могат да се, него да се прави, и ухапане на насекоми, и някакви болки. Просто това целият вебинар за това е масло. Масло от тамян. Още едно масло, което смятам, че няма по-добро масло по принцип в природа. Вълшебно, култово масло. Минулий вебинар, малко говорихме за него с вас, който има огромен спектър на действие. Сигурно това е масло, което има най-огромен спектър на действие. Включително онкопротекторни действия, противоракови свойства. Тамян работи върху всяка една клетка, решавайки проблеми и възстановява тяло именно на клетъчно ниво. Има много силни регенериращи свойства. Тамян премахва симптомите на хроничният стрес, тревожност, премахва брички, ако вземаме за косметично средство, темни питна, прави кожа мека, стегната, красива. Тамян действително масло, което има своето култово значение, магично значение. Това е интелектуално масло. Минулый път аз разказвах на нашия вебинар малко така, че тамян работи по интересен начин. Когато попада в кръвоток, той в нашето тяло търси наранена, повредена клетка. И ако тази клетка може да я възстанови, той я възстановява. Ако не може, той разрушава окончателно болна клетка и на това място създава всички условия, направо настрихвам, за да се появи нова, но здрава, пълноценна клетка. И пази, представете си, пази клетка да се сформира и там всичко да буде както трябва, всички клетки да будат около нея същото здраве. Още нещо. Има действително противоракови свойства. Защо? Защото всяка една клетка се храни с абсолютно там различни капилярчики, финички, които подхранват нашата клетка. И тамян, знаете какво прави? Ако намери раковата клетка, той прекъсва раковата клетка да получава храна и кислород. И я блокира. И по този начин има резултати, сега много резултати, много проучвания, че тамян дори премахва туморите, премахва различни такива проблеми, свързани с онкозаболявания. Бучки в гърди. Дори има една статия, четох, че жена с яйце, тумор в главата, благодарение на тамян с определено време изчезнаха тази бучка. Това е просто уникално масло и винаги казвам, че ако няма възможност да имате всички масла, каквито искате, масло, чайно дърво и тамян, да дори един тамян задължително трябва да имате в къщи. Така че действително уникално масло. За него цяла лекция можем да четем. Така че, ако искаме, допустим, да справим се с проблеми с стомашно-чревния тракт, ето, разредете етерично масло или там няколко масла с базово масло, нанесете върху корема чрез масаж. Това действително помага за облегчаване и на стомашни болки, и спазми, и при това не само за възрастни, и същото и за деца. Допустим, ако детенце има постоянно спазми в корема, ето масло чайно дърво или масло лавандула или същия тамян с някакво базово масло, една капка етерично масло, масиращи движения по часова стрелка, ето ви ще снима и успокои дете, и ще снима и болка, и възпаление, и спазми и така нататък. Така че действително масла уникални, но обръщам внимание, че трябва да будут качествени.
Противогибочні етеричні масла, масло чайно-деревове, чи говоримо ефективно, широк спектр на гибочні інфекції, включительно кандида, тенія, дори примахва мухол. Это иска обіштак розкаже, чи има един результат, когато в баня, знаєте, мухол, цілий угол мухол, всичко не може човек да се справи. І за некілька путів просто налівав вода со сверу май, да. Нещо, за което се прилепне масло чайно дърво, защото с вода няма контакт. І малко веру, обикновена вода, няколко там 10-15 капки масло чайно дърво і приска се на този угол, къде мухъл. За няколко пъти мухъл изчезнал. Ето така работи масло чайно дърво. Представете си. Дори примахва неприятна някаква миризма. Ето ви масло чайно дърво. А представете си, ако така работи на мухъл, то за кандида, да не говорим за някакви други възпалителни процеси, може да се справя масло чайно дърво. И аз същото имам стотици резултати. Маслото евкалипт има противогибочни свойства същото. Може да помогне при инфекции, алергии, възпаления, паразитни свойства има, противопаразитни по-точно. Масло от лавандула, говорихме вече, че действительно имат същото противогибочни свойства. Масло от лавандула не само за розслаблення, за хубав сон і релаксація, то има активні противогибочні, противовоспалительні, дори і антиоксидантні свойства. Като по принципу всички масла имат антиоксидантні свойства. Антиоксидантні свойства, тези свойства защитават наши клетки от разрушаване. По същият начин лавандула може да помогне при кожній інфекції, дерматиті, акне, кожні проблеми, там, причинені от гибочні інфекції. І по принципу лавандула това е женско масло, което помага не само за красива кожа, но и възстановява баланс на хормоните, поддържа нашата нервна система, помага при стрес, при депресия, при паничните атаки. Дори лавандула помага при отслабване, защото лавандула намалява хормон кортизол, за който постоянно говорим, че кортизол и инсулин винаги пречат ни за отслабване, или ако високо ниво инсулин и кортизол, ние просто дигаме килограми. Кортизол висок повишава инсулин, и това е просто тези хормони. Ето, лавандула може да ги помогне да контролирате своите хормони. Хормонален дисбаланс, особено жени при климаксно състояние, горещи вълни и такива стресови ситуации, когато жена влиза в този период в живота си, когато променяться хормонални процеси в организма, некак жена става по-раздразнена, горещи вълни, не може да спи. Ето, мили мои, лавандула. Лавандулово масло ще ви успокои. Може да ставите дифузер, може да капнете капка на възглавничка, може да сложите на някаква кирпичка около възглавничка сложите, може да използвате по всеки начин. Лавандула, моето любимо масло. Аз винаги с масла навсякъде. Популярни, най-популярни това е масла. Лавандула, която успокоява нервите, подобрява съня, облегчава главоболие. Чая на дърво, което е антисептично средство и при кожни инфекции, и акне, и дерматит, и псориаз. Евкалипт същото отваря дихателните пътища. По принцип всички хвойни отварят дихателните пътища, облегчават симптоми при настинка, астма, пневмония, възстановява дори клетките на белите дробове, особено евкалипт. Много силна има миризма, но доста активни летливи молекули. За мен, вече говорихме, че и освежава и облегчава мускулната болка, подпомага за храносмилане, премахва спазми, подобрява паметта, когнитивните способности наши по същият начин. Мента много дава енергия. Просто сутринта я вдишваш, мозък ти работи, вършиш много работи с енергия, с нормално настроение. Розмарин същото стимулира умствената дейност и облегчава мускулните болки. Лимон действа като детоксикиращо средство. В принцип освежава въздуха, подобно като и всички цитрусови масла, подобрява настроение и по принцип същото има антиоксидантни свойства цитрусови и успокояващи, противовоспалителни свойства. Така че етерични масла дават множество ползи за здраво и добро състояние, ако ги използваме редовно. Ако
етерично масло се включва в правилния режим за хранене, здравословен начин на живот, те наистина могат да ви помогнат да възстановите и стомашно-черния тракт, и премахнете всички възпалителни процеси във всяка част на тяло, и помагат масла при отслабване, понижаване на кортизол, както аз казах. Етерични масла помагат за бързо справяне с здравословни проблеми, емоционални проблеми. Същото помагат, ако си ги включим, допустим, програма за прочистване, в противовъзпалителна програма, в противовъзпалителна програма, когато включваме в процес за прочистване, те същото помагат заедно с другите продукти, с хранене, с правилно отношение към своето здраве в този процес на прочистване. Противовъзпалителни, противогибични ефекти същото помагат за възстановяване на организма при прочистване. Особено ако имате проблеми с черния дроб, жлъчката, ако имате проблеми с запика, проблеми с газове подуване, проблеми с лимфатичната система, по същия начин етеричните масла перфектно работят в това направление. Но най-важно на какво трябва да обърнем внимание, какво трябва да знаем за етеричните масла, че не всички етерични масла са създадени еднакво и могат да бъдат толкова полезни. Всъщност, за съжаление, повече от тях са безполезни и часто напълно синтетични. Масла, които продават в аптека, това е чиста ефтина синтетика. Качествено етерично масло, скъпи мои, не може да струва 10 лева, 15 лева. Защото това е толкова сложен процес и на изработка, и на събиране на билките, и сам процес на създаване на масло доста е сложно. И следователно, когато купуваме етерично масло, трябва да сме сигурни, че те са сертифицирани като органични средства, 100% чисти, 100% натурални. Затова действително трябва да търсим качествено масло. Аз много години ползвам продуктите, като и всички продукти на компания Nature Sunshine, и включително и етеричните масла, защото компания Nature Sunshine предлага най-качествени етерични масла. Едни от най-качествени. Не казвам, че няма други качествени масла, има и други действително качествени масла. Трябва да търсите с всички сертификати, но аз използвах доста различни, пробвах на масла, които с качествени масла, но спрях на тези, защото действително ми харесва и качество, и харесва ми и ефект, и харесва ми комбинация, защото компания NSP има не само мономасла, като тамян, лавандула, етеричното масло от масло, а има комплексни масла, като допустим масло, което влезе по 7, по 8 масла, допустим масло Рефуджи. Едно от най-любимите ми масла. В него влиза 6 масла. И тези масла, искам да ви кажа, че те наистина като парфюм. Влиза лаванда, влиза портокал, влиза алтайски кедр, вратига, ваниля, иланг-иланг. Аз обожавам иланг-иланг. Само масло от иланг-иланг чисто като парфюм. Съчетание на тези масла, 6 масла, невероятно дава уникален аромат. Плюс към всичко това успокоява, намалява стреса, подобрява съня, дава спокойствие, умиротворение. Също така може да използвате като за подобряване на състояние на кожа. Има противовирусни, противобактериални, противовъзпалителни действия. Усилва нашият имунитет. Положително влияе върху хормоналното състояние, особено за жени в климаксно състояние. Уникално и невероятно масло. Аромат просто божествен. Просто не ми трябва никакъв парфюм. Такъв аромат, че просто влюбена в него, и в него 6 масла. Това е цяла комбинация, това е целият космос от масла. Естествено, неговото действие е уникално. Така че, действително, качество на тези масла, за това го избрах, за това ползвам тези масла. Не само това. Nature Sunshine компания притежава всички най-високи сертификати за качество
на етеричните масла, като и на всички своите продукти, включително и гаранция Source. Това е такава специална гаранция. Защо защо можем да будем сигурни в това, че действително качество на масла, като на всички продукти, са уникални? Защото компания има 52 години опит в производство на продукти за здраве. Повече 600 теста провежда при производство на продукти. 20 години компания непосредствено произвежда, 52 години на базара и 20 години има опит в производство именно на етеричните масла. И гаранция за качество SourceSoft, това е запатентована гарантия за автентичност. При производство на етеричните масла се прилагат ефективни лабораторни изследвания. Тази система гарантира автентичност на всички нашите етеричните масла. Тази система гарантира, че в етеричните масла на Nature Sunshine няма никакви примеси, няма никакви замърсяване. Гарантия за чистота на етеричните масла. Изследвания за отсъствие на пестициди провежда се с помощта на мастоспектър, течен хроматограф, който изследва 110 различни пестициди и хербициди. И ако намери поне един, естествено, че масло няма да бъде изработено. Nature Sunshine е действително един от силни производители, отговорни производители, който използва най-модерно и най-скъпо оборудване в производството си. И не само на етеричните масла. Така че, скъпи мои, можем да бъдем 100% сигурни, че масла на Nature Sunshine, като и всички принцип продукти, това е гарантия за високо качество и за нашето здраве. Защото много важно какви масла използваме. Знаете, че нашето тяло всичко поема, което му даваме. И ако даваме неща, които не качествени, то можем да навредим повече, отколкото да помогнем на своето здраве. Защото ако некачествено масло, ако има някакви пестициди, ако има някакви синтетични добавки, можем да предизвикаме някаква алергия, можем да предизвикаме някакви обриви, можем да предизвикаме дори задушаване, защото алергия на дихателните пътища, това е нещо страшно. Така че това е много важно. Плюс към всичко това искам да ви кажа, че независимо от това, че компания има такова действително качество, гаранция за качество на етеричните масла, цена на етерични масла в компания Nature Sunshine така доста по-ефтина, отколкото на другите етерични масла, които продават същото качество. Не казвам, че там няма качество, но качество високо, а цена по-доступна за всеки един човек. Така че можем да си ползваме. Аз винаги с етерични масла. Аз имам такава малка чантичка. Купих я на Алиекспрес, и на Тему се продава. И та се продава. И тук има такива малки шишенца. И тези шишенца с масло. И ако пътувам някъде, допустим, аз никога не пътувам без масло, чайно дърво и без мента. Те са постоянно с мен. Винаги с мен лавандула. Рефуджи, който ви показвах. Има масло, което се нарича коре. Там уникален състав, то е масло именно за медитация, за правене на йога. Представете си какви масла. За всяко едно масло ще поговорим отделно. За всяко едно масло ще ви разкажа разбира се, в следващи наши срещи. Така че това е такава чантичка, която винаги я слагам в своята чанта, и етеричните масла винаги с мен. Това е, скъпи мои, днес за етеричните масла. Това е накратко. Това е така ознакомителна днеска среща. Понататък, ако ще имаме повече интерес, ако